Отпуснатите 4 милиона 455 хиляди 685 лева ще позволят ремонт и реконструкция на болничното заведение и купуване на високотехнологично оборудване. Болницата обслужва населението и гостите на 4 общини – Разлог, Банско, Белица и Якоруда. Проектът подкрепа за повишаване на диагностично-лечебния капацитет и подобряване възможностите за долекуване и продължително лечение в многопрофилна болница за активно лечение Разлог е иницииран във връзка с концепцията на община Разлог и ръководството на болницата за по-висока ангажираност в опазването на човешкото здраве и постигане на все по-близко до европейските стандарти болнично лечение. Затова съм обнадежден, че за сега всичко върви по график, по план. Както виждате, връчихме вече договорите, всички процедури са минали, така че още от понеделник нещата започват да се работят по помещенията на болницата. Стремежът е Разложката болница да се превърне в модерен лечебен център с условия на лечение, долечение, с висок клас апаратура, където медиците да могат успешно да практикуват професията си. Многопрофилната болница в Разлог е една от 11-те в цялата страна, в която ще се влее сериозен финансов ресурс, като голяма част от тези средства са предназначени за медицинско оборудване, апаратура и техника от най-висок клас, а другата за приспособяване на помещения за модерната техника, достъпна среда и мерки за енергийна ефективност.